Ом си да се питам нещо, си с края. А пиш ме за яя. Пита съм нещо. Дечко, айде лепо врати се за свой шанкич, наставиш да суслаш сокич и ето. Ускоро затворамо, па би вас най-любазния замолил да изиđете наполи и да платите račun odmah. И што ако нечемо? Морат ću да вас избацим наполи. Dođi, malena!